Брадър, какво мислиш за новите промени по мапа и джунглата за следващия сезон? Ами можем, ако искате, просто да ревюнем, by the way, защото аз мисля, че съм гледал някакви работи на късо гордо за какво става въпрос, но не съм гледал целият клип. Това ли е целият клип? Може да видим за какво става въпрос за next season, между другото. Лада, факт, тази стена човек, още като видя инстен, става мега странно. Out with the old, in with the new. Welcome one and all to season 2024. We've got quite a few season 2024 вече не ги кръщават като преди season 11 или каквото и да е, ами вече са по година. Преди не беше така, това го смениха от тази година. Защото вече е season 2023 split 1. Вече е на сплитове заради това. Да, това е за сезон 14. Map changes, според нещо, което започваме с map changes. Wait, where are we? Oh, it's top lane. It's top lane. Това е red side top lane. То трябва буш се оставам, обзето се запушам така. Да, то храст го видях. Окей, добре. То храст, ти реално, ако имаш топ контрол, т.е. ако си по-добрият топ лейнер в момента едно в едно, играта е over, защото ти слагаш контрол лар тук и GG. Ти си unganked, няма какво да се случи между другото. Погледнете къде Погледнете къде е позициониран този храст. И колко е далеч? О, аз това не го видя. Знаех между другото. Вау, той е в Китай, бе, човек. Вижте колко е далеч този храст. Кам в Китай за хензал от храста, между другото. Той е адски далеч от това. Не знам как го ганкваш, между другото. Гледай. Той замина просто като пичка, като го видя инста. Има топ контрол. Прави е така и джиджи. Той някаква направи хензал. Гледайте мина колко е широк вече. От храста е много трудно мога да ганкнат. Wow. The brush is farther back from the lane now, and we've adjusted the walls to both red and blue side for better symmetry. Overall, these adjustments should make it a little safer to play. Това са мидкулите. They have a variety of champions in mid lane, especially those mages with zero dashes. Speaking of safety, иска да бъдат по mage oriented ли, какво не мога разбера точно. Макар че, honestly, това го коментирах онзи ден с защото тия мап теренове съм гледал, тук вече не съм гледал тия много работи, но до тук знам за какво става въпрос. Като цяло мога кажа, че то терен горе-долу замина, то терен ченч не променя много. Защото реално погледнато, те не те ганкват от храстите, това може би в low L, а те ганкват от отзаде, когато си пушнал и си в awkward lane state обзор. Така че... Не мисля, че това променя чак толкова много. Това са стените е много странно. В смисъл екстра стените, първо на мида и е тази стена. Първо тази стена сега за първ път я виждам. Това не го знаех изобщо, че го има. Значи този храст банана буша, който си го има. Тук има open entrance. Тук има open entrance също за дайв на бот, между другото. Това е бубафа. Това е също с нами, къде ще бъде громба. Ба! There's a new gang patting unplayable. Как вземаш бот правил? Къде ще варнеш между другото? Трябва варнеш тука, не, то е твърде късно, ти го видиш тук си дед вече. Ай да не говорим, а някакъв мой скочи така, да хъгва този храст и изнъжа ти изкочи. Finally, in bot lane, there's a new gank path on red side to make the map more symmetrical. We've also shifted the brush to the middle of the river, so both teams can more reasonably fight for vision control. Да, то бъж ще бъде мега контестът, бай давай. Топ пиксел храст. Честно казано, според Riot, това е балансирано. Да стане симетрикъл картата. Аз не виждам как това е симетрикъл, като тук е някакво наебано, а тук... Тук Джара нагледа как си мина и си ганкна. Смисъл... Не знам. Нео. Не знам. Мога да парам точно някакви работи хората, ако се оплашат. A new void monster has found its way to the rift. During the early game, a camp of three void grubs will now spawn inside the Baron pit. Void grubs. Какви са тия грузници, бе, виж ги. Е така. Will now spawn inside the Baron pit. When you attack a grub, smaller void mites appear to join the fight. Killing one of the void grubs grants a permanent buff to your entire team that deals damage over time when attacking turrets. For every grub you slay, the buff becomes more powerful. Това кога се спаунва? After the first three grubs are killed. After the first three grubs are killed, three more will spawn a few minutes later.
If your team manages to kill all six, then you unlock the maximum buff. When you attack a turret, you'll apply the damage over time and spawn some void mites of your own. Това кога се получава, само ако имаш all six. Few minutes later. If your team manages to kill all бубите. Six, then you unlock the maximum buff. When you attack a turret, you'll apply the damage over time and spawn some void mites of your own to help take it down. Брат, представяш си белвет с 6 такива. Keep in mind that these grubs are an Това дали дава форма на белвет между другото? Mental camp, not all or nothing. So slaying even one can give your team a small boost and keep the enemy from collecting all six. Ясно. At 14 minutes, any remaining grubs disappear. At 14 minutes, disappear. And the beloved Rift Herald enters the game with a fresh new look. Maybe they're born with... Herald е доста тегав, ма, Maybe it's the hideously vile influence of the void... Okay, Herald, ама кеф. If you slay the Herald, you can summon them as before to mark... Ако имаш 5 е една буба, ако имаш 6 е две буби. Or any member of your team can hop on board to play Summoner's Drift, steering the monster as they charge... Чай, какво? If you slay the Herald, you can summon them as before to march down lane and whack turrets. Or any member of your team can hop on board to play Summoner's Drift, steering the monster as they charge forward like a battle sled. Ramming Herald into a turret this way deals some extra damage, and you can run into enemy champions to damage and knock them up. On collision with terrain, what the turret, fuck? The driver pops out nearby, and the ability to steer goes on cooldown. This cooldown resets if you hit a turret, but takes longer if you... Мой да блъскаш Херода в коли ти да го караш. Е, окей, ти не можеш да вземеш Херода да отидеш от бот на топ. All aboard the Shelly Demolition Train. Drift. Now let's talk about... What was that? What was that? Barona? Что ему РЦ? Baron Nashor, Voidborn Tyrant of the Rift, is back and badder than ever before. Брат, Riot, как... Riot, Team Compo правят? King, Riot, okay, Team Compo. Baron takes one of three forms when he emerges. Baron takes one of three forms. Той има тук някакви мечове на главата, I guess. Each form provides... Той е същия. А, не, той е мапа, аха. Same classic buff, but alters how he fights and determines the shape of his... Аха, начин на късмет ще спауни един от три барона. И то барон определя какъв терен ще има. Брат, доста RNG неща са слоили в играта вече. Не съм сигурен дали толкова добра е това с барона, точно като го правят право. But alters how he fights and determines the shape of his pit. But wait, there's more. With Baron's entrance, the Void's influence spreads across the map, infusing the Scuttle Crab, Brambleback and Sentinel with dark power. Окей, тия като ги... като се заразят бубата, реда и буто, примерно с Void кърса на барона, Белвет, ако ги убие, ще вземе ли ресет на формата си? Voidborn Scuttle Crab becomes tankier and tougher to kill. On death, she sends out a massive burst like a Scryer's Bloom, revealing all enemy champions and wards in a large area. Bet you didn't see that coming. Какво бъдат буфът си? Red and blue buff require a little more muscle to take down, but in exchange they grant the buff to every teammate who's alive at the time. So no дават бъфа на всеки тиммейт, който е alive at the time. Тоест, late game всеки има бъф, всеки има дабъл бъф late game, така ли? Cool new... Е, това е вече too much, брат. Това е вече прекалено, човек. Late game всеки има дабъл бъф. Това е тази простия. Това е вече прекалено. Infernal Rift. All versions of the Elemental Rift have been refreshed to accommodate the new base terrain, with Mountain Rift losing a few walls that didn't quite fit anymore. But we've changed up Infernal Rift completely. We don't have gameplay footage quite ready at this time, so let me paint you a word picture. Instead of a burned out fire escape, Infernal Rift will scatter infernal cinders all across the map. Picking up these cinders gives a small burst of move speed and a stat buff. On death, half your collected cinders explode out for others to snag for themselves. I mean, you weren't using them anymore, right? What the fuck? As in years past, we've made some... Мой да ядеш синдърс. Item adjustments. Infernal синдърс. Може да са някакви... огнени корабийки. For this new season. Like, a lot of adjustments. For one, mythic items are out. Gone. Poof. In their place, we're adding, removing, and updating a... Може би няма нищо друго, което да мразя повече от item changes, между другото. Не знам дали осъзнавате, че всеки сезон е item changes последните 3 години, между другото. 2021 беше complete item changes, където смениха напълно itemите от до. 2022... Не помня, май не ги бараха, но... За тази година ги бараха отново адски, но отново много айтеми слоиха и махнаха и сега ги махат. Нещо с айтемите Riot не може да получи. Между другото, в момента айтемите са доста добре според мен. Всеки айтем си има приложение на определени герои. Enchanters, fighters, and marksmen will all notice quite a few changes when they gear up this season.
For example, ай, вече няма митинг. For those AP assassins and burst mages who really want to shock the enemy. In addition, we've overhauled the support quest items. Supports now have a singular item they pick up at the start of the game with minimal stats. Supports вече имат един item, който има минимал стац, което отново, в смисъл, отново те тия айтеми ги направиха 2.23 или 2. Деца сега support айтемите, които са новите, 4 различни айтема ни направиха на support-те да има да си избират. И отново в момента махат всички и остават един айтем. You earn gold with this item by executing minions of any type for a flat amount or hitting enemy champions with abilities or attacks. At the middle tier, you unlock refilling wards as before. And when you reach the final tier, you can choose between several upgraded items to suit your playstyle. Whether you prefer protecting your carry or more aggressive support tactics, we've got you covered. While you're running around the new map with new monsters and new... What the fuck, това джакс, кой направи това бъде, бай да гледате това. New monsters and new items, you should keep an eye out for old... Та стена е много гадна, ужасна. We've added a handful of champion quests that will trigger when certain champs are in the same game. Defeating your quest rival on the enemy team will grant a tiny buff. While it won't significantly impact the game, it'll be a nice reward for your Renekton mains to finally stick it to Nasus. Many of the changes we've made this year are aimed at making gameplay mechanics and systems easier to understand. Зоня вече дава армор и Magic Resist, т.е. това е като GA, мене GA вече да, така че. Няма се идея това кой герой ще купи. Кой герой ще купи това между другото за 300? Танковите не им трябва зоня, те предпочитат стацове да са танки. Това е ужасен айтъм между другото, той никой герой няма купи. Пайк Саппорт, освен да я знам. След 20 АП и 50 армор дава, бъркали се, ага. Ами то значи е същия айтъм пък тогава. Каква е разликата? Зоня колко АП в момента? Да, просто по-малко АП. Ма чай, това е доста ОП и трябва да дигнат още цената тогава в такъв че. Трябва да дигнат доста цената още тогава. Includes a lot of adjustments mentioned previously or smaller changes like simplified tooltip language. We also just want to make it feel better to be on the Rift. Listen closely and you might notice the music changing throughout the game based on where you are or what you're doing. Baron boss music anyone? And now you can celebrate or commiserate with your teammates in a language everyone understands. The fist bump. Okay, that was a lot to cover. The fist bump. In summary, new terrain means new gank path in every lane. Void grubs are now a thing. You can now drive the Rift Herald into battle. Baron looks scarier and the void is everywhere. Infernal Rift is totally changing. There's a bunch of new items. Some champs are bringing their beef onto the Rift, and fist bumps explode into sparkles and fireworks. Phew! Got all that? Good! If you want all the nitty-gritty details, we unpack everything in the article linked below. So study up, friends, and we'll see you in January when season 2024 kicks off. Okay, нека си кажа мнението на бързо, за да не се занимавам много да отделям време на това, защото най-вероятно половината тия работи ще бъдат променени. Както виждате, вече има някои грешки върху това, което са направили. Та набързо, първото, което е map терена. Ами, според мен е мое да се освежи map терена. Аз съм лично много за, by the way. Доста хард съм за, обяснявам защо. Map терена в момента е no shit. В момента мразя реално карта, буквално как е между другото. И се радвам, че някои от тия работи, които ги правят, ще ги правят. Рифскит. Та реално, примерно, ето тази стена тук е адски досадна. Защото като джунглър в момента първо играя джунгъл и аз съм метва и за да загангна бот първо или да дайна, трябва да заобиколя така. Адски досадно. Еними джунглър, какво трябва да направи? Бум! Това е скандално нечестно, човек, нали? Та смисъл, тази сна тук трябва да няма. Тази сна трябва да се махне. Или тази тук трябва да се махне. Но от двете случаи, те са махнали и двете. Съответно, като си джунглър, сега мой буквално направиш така. Което според мен е too much. Аз съм за тия промени, където тук с пиксел буша тук и пиксел буша тук. Защото линията, която е по-силна, по-справедливо е за играта, тъй като линията, която е по-силна, ще има повече авторитет върху играта, който basically слой pink ward в този храст, където тук е единичния пиксел буш, ще бъде unganked, ще контролира напълно лейна си. За сега тия changer ми изглеждат окей, както казах, според мен не е много балансирано, ето тази сна тук, която е по-скоро, но map changer-ите overall изглеждат добре. Baron changer-ите, това с терените, не съм сигурен, малко е ненужно, екстра е, смисъл, искат да просто направят играта по-интересна. Нямам проблем, не мисля, че импактва по някакъв начин играта, между другото. Друго нещо, което е за тия, които се спамват early game, също съм за, между другото, също съм за да има един херод и да има обектив преди херода, тези малките, как им бяха, Void Grumps, ли какво беше,
Аз съм за това, между другото, изглежда интересно. Интересно ми да дали да на Белвет форма. Най-вероятно да, пред планата и те Войт Манстър тук. Сега, има един проблем с Барона, където това, където заразява карта с уна форма, което за мен е булшит. Тъй като е тъпо 5 човека в отбора да имат дабъл бъв. Това се губи смисъл на това да имаш бъв. Пъфа е някаква привилегия, някакъв бонус. И като всеки го има човек, се губи смисъл. Това е било така 13 години и сега решават да го променят. Много странно. Тъй че аз съм против това с инфекшена, но обзето за сега са повечето промени съм за сега за с терена. Това с карането на Херада, какво да кажа, гайс? Пак отново екстра булшит, не съм сигурен дали ще е яко малко. Малко излизаме извън Лига в Легендс с такива механики. Смисъл, това не е много Лига в Легендс механика, така да се каже. Много ме е странно. По-скоро е weird shit. Това с Барона, нали, как, как ме се тай, това съм против. Infernal Rift-а, някакви кораби, ще му дадеш basically да импрув на статус и move speed. Това също съм сигурен как се развие. Също ще трябва да видим как се развие. Не мога кажа нищо преди да видим. Те дори не са го направили още. Нови айтеми, строго против. Тъй като според мен трябва да предлагаш един change на сезон. Та, примерно, сезон 6 мисля, че беше бяха драконите. Примерно сезон 11 бяха 10 мисля, че търците. Сезон 11 е примерно айтамите. И всеки сезон си има промяна по промяна, се влизат нещата, разбирате ли? Докато тук в момента имаме отново много неща наведнъж. Имаме отново айтами, рифт, бубите, мапа, терейна на дракона. Смисъл, адски много работа, мой да шофираш хера, смисъл. Всякакви разни такива глупости стават too much за един, за един пресизън според мен. Като на всичко отгоре имаш преди, че тази година няма да има пресизън в сравнение с други години. Аз съм против лично item change-овете, защото за съм това да махнат mythic item-ите, ако смятат, че те е редно. Те знаят по-добре от към това дали да ги махнат mythic item-ите или не. Махнете mythic item-ите, това е окей. Обаче според мене да адвате много други item-и отново и обзето да променете горе-долу всички други item-и, доколкото гледах, буквално всеки един item в играта е променен, компонентите му всичко. Basically имаме пълна промяна в item-ите. Не адваме a bunch of new items. Това трябва да го коригират тук и да го да напишат We're reworking every single item in the game. Нито един item в играта няма да бъде същия като този, който е в момента, не знам дали знаете. Така че да, с това буквално имаме комплитно нови item в играта. Буквално е 180 градуса промяна, не е просто a bunch of new items. Та обзето сменят много неща наведнъж и не съм сигурен дали ще успеят. Аз лично съм много против този пресизън от това, което виждам за сега, защото от мой опит, вече играйки лига 10 години, се навършва тази година 10 години, както играя лига. Раят всеки пресизън усират нещата, когато променят само едно нещо. По принцип това са или само айтеми, както казах, или само нещо друго. И въпреки това се усират. И след това има много промени, докато го избалансират това нещо. А какво остава сега, когато променят толкова много работи наведнъж? Аз съм много скептичен, че ще успеят да се справят. Силно се надявам. В крайна сметка, играта... Ви гарантирам между другото едно нещо, което, че няма да бъде балансирана първите 3 месеца. Играта няма да бъде балансирана последните 3 месеца. Това, което се радвам, примерно, че тази година, поне в края на годината в момента, играта беше сравнително по-балансирана от това, което сме виждали в други сезони. Скептичен съм доста за догодина. Мисля, че е много лошо решение да променя толкова много неща наведнъж. Но ще видим в крайна сметка това, което се казва преди малко, е, че лигата се отпира до това да се адаптираш по-бързо, да бъдеш адаптивен, да бъдеш. Да се научиш по-бързо от противниците и дори да не е балансиран или не играта, няма че не просто трябва да си малко по-добър от тях и да печелиш. Така че ако се адаптирате по-бързо, ще имате предина пред другите. Може се възползвате от това си нещо, тъй като със сигурност ще има за какво да се адаптирате, като имате предвид, че няма да има и пресизън. Така че да. Red flag. New season. Riot. Благодаря, че гледате клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от Gaming Gear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.